проба. Едно, две, три, проба. Значи, какъв е проблема в България? Проблема сме си самите ние. Затова това предаване, освен солен човек, второто му заглавие е истината такава, каквато не желаеме да я чуваме. Истината такава, каквато не желаеме да я виждаме. Защото тези, които ни управляват, не ги избират нито от папуаси от Нова Гвинея, нито ескимоси, нито пигмеи. И това оказвам с най-дълбоко уважение към този тип хора. Избираме се ги ние. Не ги избират другите. А след това, като отидат горе там, където е на жълтите павета, зад пашката на коня, си правят какво си искат и ние не сме доволни. Добре, защо ги избираме тогава? Айде, кажете ми. Кажете ми. Проба. Едно, две, три, проба.